Махайте, махайте! Приготов! Оп! Не сечи потя! Мран. Мрънкай на дърво, спаси мъж! Няма сега да ми мрънка, трябва да Мрънкай на дърво, спаси мъж! О, краси, как е? Охо! Леко! Знаеш точно в този момент, че много Не, спокойно, нищо не се е видял. Чакай тебе да те има. Роси и тебе. Бери. Мастер Йото. Ачо. Оп, сори. Ица, падна ли, брат? То беше само нарочно. Трябва да са първото падане. Да, да загрееш, първото падане трябва да е моето. Да. Ама аз паднах нарочно. Да, нарочно, знаеш. Да. Сега, плочките там не са от най-добрите. Какво? Кои плочки? Следващите, които... Средата ли? Не средата, След лед. Няма значение, карам. Тук е. Няма. Искам следващите на оттам. Искаш, ама... След ли тръгваме, мале? Здрасти! Как си? Добре. Бръмчиц? Виждам аз снимки. Ма много и набира бръмчите. И набира бръмчите. Тихо сега, записвам това. Няма така да казваш. Добре, това много голямо разлика.